Манджа със свинско месо и картофи. Необходими са ни 700 грама свинско месо. Аз използвам свински врат. Два картофа, две глави лук, зеленчуков бульон 400 мл, червено вино 200 мл, една супена лъжица брашно, черен червен пипер, дафинов лист и джоджа. Запържваме лука, посоляваме, добавяме месото, дафинов лист и черен пипер на зърна. И оставяме да се запържи за около половин час. След което нарязваме картофите и ги добавяме към месото да се позапържат. Запържваме една супена лъжица брашно за около една минута. След което добавяме зеленчуковия бульон. Овкусяваме с джоджан, черен и червен пипер. Добавяме червеното вино. Покриваме цигана с капак и варим 20 минути, докато се сварят картофите. Поръсваме с магданоз. Желая ви добър апетит и до нови срещи!